Единствените пари, които целево влизат в общината с цел подобряване качеството на въздуха, са парите по проект, свързан с подмяната на печките на твърдо гориво. Достатъчно пари имаше по програмата за климатиците и тези пари не бяха изхарчени по същество. Община Пловдив е имала проблеми при реализиране и управление на проекти с европейски средства. Когато имаше 14 милиона, има сега и 29 милиона. Това е една огромна сума. Показателно е и това, че качеството на въздуха не се променя, въпреки че тази програма се прилага вече няколко години. Пловдив вече работи по втората част на проекта за замяна на кюмбетата с климатици. Трябваше да може да се справят с подмяната на 18 000 печки. Особено през последните няколко години с финансирането, което е за всяко едно домакинство за безвъзмездно промяна на съоръжението на дърва и въглища с екологично отопление, това е работа с граждани. Ние опираме не само до това, че от общината рекламата и промотирането на тази програма е много слабо. Бяха изхарчени $500 000 за 3 билборда. И това е работа с всяко едно домакинство по-отделно. За тези 500 000 лева, аз съм казвала, на базата на директния маркетинг, можеше едва ли не по 2 човека да стоят всеки ден под прозорците на хората. Когато имат да питат, ние се стараем да помогнем. И тук отново ми се струва, че по-скоро общината се опира на съответно приети документи, които в реалност на база на тези документи няма много последващи действия.